старците, облечени спешни бичове и вери на гуще стегнати. Да се доходим до позабравените традиции и да върнем към българските корени аплодисменти за прекрасната група от село Тория, община Павел Бави. Община Павел Бави, аплодисменти за сдружение Тракийски кукери, турийски кукери, които са ни на гости. Над 10 години се явяват тук, за да направят своето дефиле и да представят своите страхотни маски. Старци облечени с тези бичове и бели на ръчки стегнати и върши. А на главите си носят куфи, наречени куфи. Казваме добре дошли на кукери на Тория, които всяко види да играват за техните специфични кукерски костюми. А тази година, заради верата, който те са абсолютно пълни по едно вече на 5 минута ми градуси, а това е верата, голям верат. Кукерите на Тория! Кукерите на Тория са и носители на много награди и отличия на фестивали в цяла България. Те са с най-голяма награда за кукерска група на международния фестивал Сурба Гатерник. Освен това имат участие и в държави като Македония и няколко пъти във Франция по дисменти. И християнско съвместно бързуващи заговезни спаница и вятане на това. Ръководителят да заповяда при нас, за да мога да бъде
слушен от госпожа Гергана. Гергана Стоименова, секретар на община Сливи. Юбилей приз, 20-ти юбилей от Деца на Кукински земански игри. Да си ги здрави от новото година, нека да се чак. Пробавихте злото, бихте го и сега всички заедно здрави си да потеглим към новата година. Честити и благословени! Честита нова година на село Бурия!